и да си играете на такива игрички, някои, които са по-раздвижни и по-интересни, защото това така показва, че има някакъв резултат от обучението. И затова е добре и родителите да знаят, и нашите близки приятели да знаят какво сме постигнали. Ако трябва, тези цели също се кодифицират. Освен това се правят между учителите, учениците и родителите евентуално се правят срещи в началото и до края на срока, за да се проследи как и доколко се достигат тези цели. И това е, което се опитваме да направим. Затова тези, които сте наши ученици и родители на наши ученици, надяваме се да се включите в този процес, да ни давате обратна връзка, кое се получава от вас добре, кое не се получава добре, за да можем да усъвършенстваме още повече, защото без вас няма как да стане и да можем наистина да даваме и да получаваме това, от което наистина най-точно имате нужда. А не децата да не знаят за какво ходят на училище, за какво ходят да учат даден език и така. Това е по отношение на това как смятаме да работим, дава много добър ефект. Тези, които са били на срещи, знаят и така просто сме ентусиазирани. Но очакваме подкрепа от вас, като посока на това, да кажем това ви харесва, това не ви харесва, това за да може да направим още по-добре. Другото, което е, след което ще дам на Ради думата, това е, че така, за да могат хората да разберат какво точно правим, че да се казва, защото това в сферата на образованието не може да се каже точно, че е реклама. Някакси това е на такава деликатна сфера, че тя не е за реклама просто. Затова идеята е да показваме резултата, както сега на вас ще показваме някакъв резултат от работата, и даваме възможност на хората да опитат, ако желаят, този продукт, който ние предлагаме, и след като го опитат, да си купят от него, да се каже, да се запишат на някакви курсове. Така че Ради сега ще ви обясни това, което предстои през лятото, през новото учебно година и точно как, ако желаете, да опитате този продукт и след това, ако желаете, след като опитате, след като ви е харесал, да се запишете и да го ползвате. Благодаря ви за вниманието и нашите летни проекти. Отзад при вратата сме сложили 5 постера и те са нашата специална изненада за вас, тъй като имаме рожден ден и решихме на нашия рожден ден да ви направим подарък. Така, значи от тази страна имаме 3 постера, където може да се запишете за детско лято. Това е нашата програма за деца от 4 до 12 годишна възраст, която ще се провежда всеки ден от 1 юни до 31 юли на английски или немски език, целодневна форма от много интересни проекти. И който се запише днес, може да получи 5% стъпка от крайната цена от 320 лева. Който се записва до 15 май и е получил по-голямата стъпка, браво на него. Това е последния шанс да се запишете до стъпка. Като до тези постери ще има наши учители, просто е достатъчно да си запишете името, след което ние ще се свържем с вас, за да сключим договор. Следващия постер, това е за програма Оратори тинейджери. Това е тинейджерска разговорна програма, от която също може да получите 5% стъпка. Тя ще се провежда в срок от 10 дни, по 4 часа дневно, на смени, от 1 юни до 15 юни, след това до края на юни и 2 смени през юли, като трябва да запишете на постера и за коя смяна искате да се запишете. И цената е 200 лева, от която може да искате да ползвате отстъпка от 5%. И следващия постер е програма Оратори за възрастни, която е програма разговорна по същия начин като за тинейджерите, но разбира се с проекти за възрастни. Да ви кажа, много интересни проекти се получават понякога. Най-любимата ми група бяха 10 домакини, които решиха, че ще си говорят за готвене и си носеха ролки от къщи, домати, краставици, правяха салата и си говориха на английски през цялото време. Така че може да очаквате каквито решите вие проекти.
цената е същата и също получава отстъпка. И тези постери, това са за нашите нови програми за следващата година по български и математика. Индивидуална подготовка. Индивидуално или в група обучение. Значи тук става въпрос за всички деца или възрастни, които, да кажем, имат пропуски по математика и български, искат да си ги наваксат. Ако се запишете там, ще може да получите отстъпка или през лятото, ако решите да учите, или през следващата учебна година от 5%. Така че това са нашите програми и след като свърши официалната част, може да излезете и да излизане, който желая да се запише. Благодаря ви, сега Тони ще обяви официалния финал. Първо, преди да обяви официално финала на това прекрасно тържество, искам да ви кажа, че същите тези постери ще има сложени отзад зад входната врата вляво. На тях може да ни оставите вашите пожелания, препоръки, съвети, понеже те са много важни за нас. Другото, което искам да ви кажа е, че също до тези постери може да видите рисунките на вашите деца, които са на тема 8 години и един учебен център. Там също е и рисунката победител от нашия конкурс. Тя е рисувана от Кристина Богданова на 13 години. Ще помоля Криси да излезе тук при мен. Аплодисменти за Криси. Тя нарисува идеята за това, което ти си нарисувал, само да кажа за нашите гости, че това е рисунката, която всички вие сте виждали на корицата на нашите покани. Не знам, просто ми рождение, че записвам това. Добре, аплодисменти за Криси. След тържеството ще имате възможността да закупите както рисунката победител, така и останалите рисунки на специална цена. Рисунката победител е на минимална цена 15 лева, а другите рисунки са на минимална цена от 3 лева. След разпродажбата всички средства ще бъдат събрани в фонда Отлични на годината. В този фонд от коледната разпродажба на рисунки постъпиха 138 лева. Всички набрани средства ще бъдат допълнени от учебния център и така ние ще сформираме пълната стипендия за отличен успех на нашата фирма. А сега, на рожден ден като на рожден ден, моля да аплодираме внасянето на нашата торта. Те са по-други, това нещо не мисли така. Тези ли? Ама дали не е такова, не иска изобщо да тръгне. Айде без теб. Чакай последно, не тръгва. Айде. Няма сме. Може да се такова.
сега в края на нашето предавство искам да поканя всички